Шпионска операция 2. Пирамидата на тайните. След като приключили успешно мисията си с трезора, котенцето и двете тарантулчета, Тарантул и Тарантула, се върнали в шпионското си убежище. Не минало много време и нова мистерия ги привляк. В един стар ръкопис те намерили информация за изгубена пирамида, която била покрита от пясъчна буря и се скрила под земята. Като истински шпиони, те не можели да устоят на изкушението да намерят това древно съкровище. Облечени в своите шпионски костюми, но и с нови джаджи, те се отправили към пустинята. Тарантуло, който обичал да се шегува, казал: ние не сме само шпиони, ние сме и археолози. Кой каза, че не можем да бъдем много функционални? Всички се засмяли, но скоро разбрали, че предизвикателствата не са за подценяване. Докато се разхождали из пясъчната пустиня, те попаднали на първото препятствие – пясъчна буря, която бързо се приближава. Станало тъмно, като в нощ, а пясъка ги блъскал от всички страни. Тарантул стиснал скапулите си и казал: това не е просто буря, това е пустинната версия на дискотека, но наистина било страшно. За щастие, те намерили стара пещера, където се скрили, докато бурята премине. Вътре в пещерата намерили странни древни символи, които когато ги докоснали, ги пренесли назад във времето, в древен Египет. Оказало се, че са пред двореца на фараона. Впечатлен от тяхното шпионско облекло, ги помислили за чуждестранни магиосници и ги поканил в двореца. Но радостта им била кратка, защото скоро се появили мумии, които не изглеждали дружелюбно. Ако мислите, че сме лакомство, то значи, че не сте опитвали паяжини, пошегувал се Тарантуло. Докато всички бягали, котенцето извадило специален спрей, който направил всички невидими и те успели да избягат от мумиите. Сега сме като духовете, но без чершавите, засмял се Тарантул. Докато се разхождали из древния град, те срещнали мумия, която не изглеждала зла. Тя им разказала, че била обикновен човек, който просто искал да живее спокойно в къща с двор, но фараонът го проклел да бъде пазител на пирамидата. Тарантул и Тарантула със своите шпионски умения решили да помогнат. Те намерили древния артефакт, който държал мумиите, свързани с пирамидата, и го деактивирали. С новия си приятел те се върнали в настоящото, а пирамидата се разкрила от пясъка. Мумията вече освободена от проклятието, благодарила на шпионите. Котенцето казало: сега можеш да си направиш къща с двор, където да си живееш спокойно. Мумията се усмихнала и казала: това е най-голямото съкровище. Домът и спокойствието. Така котенцето Тарантул и Тарантул се върнали от дома, носейки със себе си не само историята за пирамидата, но и новото разбиране, че истинско съкровище е в простите неща, като къща с двор, където можеш да бъдеш щастлив. Край. Здравейте, аз съм котенцето Мяу и ви благодаря, че стигнахте до края на тази приказка. Ако тя ви е харесала, последвайте канала ни и се абонирайте за новите приказки за лека нощ. Подкрепете ни и като станете наши абонати в Patreon, за да получите достъп и до допълнителни истории и материали за оцветяване.